4, 3, 2, 1. ¡Chalo! Ay, hijo de tu maíz. Гала-концерт на пролетния фестивал на изкуствата Добре дошла пролет 2024 година. Кои са хората, които подбраха изпълнителите, репертуара, разучиха, записаха и поднесоха великолепните изпълнения, които вземат участие в четвъртия фестивал на изкуствата Добре дошла пролет 2024 година? Нека да се запознаем с селекционното жури на фестивала. Ирина Димитрова, директор и продуцент на фестивала, музикален педагог, изпълнител, диригент, композитор. Тя е обучила 12 000 ученици на групови и индивидуални занятия и им е вдъхнала любов към великото изкуство на музиката. Десетки от тях работят като музиканти, изпълнители по цял свят. Други просто продължават да учат и да се усъвършенстват по пътя на музиката. Тя е влогер, публицист, рицар на знанието на община Варна, собственик на сайт Аз уча музика. Кремена Матева, вокален педагог в Национално училище по изкуствата Добри Христов, Варна. Мария Стоименова учи в музикален клас по пеене в град Пазарджик. Продължава висшето си образование в Академия за музикално, танцово и изобразителни изкуства професор Асен Диамандиев в Пловдив. Завършва народно пеене с музикална педагогика и започва да работи в детски градини, средни училища, вузове с музика. Павел Куцев е фолклорен изпълнител, завършил музикална педагогика и фолклорно пеене в Академия за музикално, танцово и изобразителни изкуства професор Асен Диамандиев. Средното си образование завършва в Средно музикално училище Широка лъка. След това специализира хорово дирижиране и го завършва успешно. След завършването си се спира в Средно музикално училище Широка лъка, като един от най-известните диригенти на хора им. Бинка Георгиева е родена в град Свищов. 8 годишна започва да учи музика към читалището на град Свищов. На 11 години започва да учи пиано и на 17 годишна възраст се записва в теоретичния факултет на Българска държавна консерватория със специалност пиано. От 1978 година до момента работи като музикален педагог в Народно читалище Елин Пелин 1896 година, град Елин Пелин. Основател е на детска вокална група Камбанки. Магдалена Начева, преподавател в Национално училище по изкуствата Панайот Пипков, град Плевен. Тя е солист в Плевенската филхармония. Виолета Величкова, ръководител на школа по пиано при Общински детски комплекс, град Ямбол. Завършила музикалното си образование в Академия за музикално, танцово и изобразителни изкуства, град Пловдив през 1997 година. И от тогава работи като музикален педагог в град Ямбол. Носител е на сребърен герб на град Ямбол за цялостната си работа с деца и ученици. Като ръководител на школа по пиано при ОДК Ямбол участва ежегодно със свои малки и големи ученици в множество концертни и празнични прояви, фестивали и конкурси, както и на събитията на Аз уча музика. Гергана Колева, вокален педагог в Национално българско училище Райна Княгиня, град Бургос, Испания. Румяна Димитрова, град Ловеч, е вокален педагог, прекрасен учител и приятел. Стефан Илиев, режисьор и сценарист. Децата изпълняват негови авторски пиеси, разработени в няколко направления – фолклорни, приказни и други. Алис Ахмедова е родена през 2000 година в град Елена. Още от ранна детска възраст започва да посещава вокална група в родния си град.
През 2011 постъпва в Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел, със специалност народно пеене, където е приета с впечатляващи резултати от приемните изпити. По време на ученическите си години Алис завоюва множество отличия от национални и международни конкурси. Участва в концерти в страната и чужбина – Турция, САЩ, Полша, Румъния. През 2019 година, няколко месеца след завършването си, е приета в Академия за музикално, танцово и изобразителни изкуства професор Асен Диамандиев, град Пловдив, със специалност педагогика на обучението по музика. Там открива любовта си към преподавателската работа и дирижирането. По време на обучението си там взема участие в концерти из цялата страна, като хористка в академичен народен хор. През годините е част от различни хорове и формации за народна музика. По-настоящем работи като вокален педагог в Академията на госпожа Опера към Държавната опера Пловдив. Ивка Геризова, Гара Лакатник. Работи като начален учител в основно училище Христо Ботев. От 2 години е ръководител на вокална група Щастливци. Доктор Галя Грозданова Радева е доктор по музикознание, музикално и танцово изкуство, преподавател в Национално музикално училище Любомир Пипков в София. Завършила е Академия за музикално, танцово и изобразителни изкуства в Пловдив през 1996 година със специалности дирижиране на хор и оркестър и преподавател по народно пеене и тамбура. Магистър е по арт менеджмент. Има над 30 годишна педагогическа дейност. Била е вокален педагог на Държавен фолклорен ансамбъл Тракия, град Пловдив. В момента е преподавател по народно пеене в Национално музикално училище Любомир Пипков, град София. Радослав Якимов. Радослав е млад фолклорен изпълнител, роден през 2009 година. Учи в средно училище Свети Климент Охридски, град Пещера. Занимава се с музика от 10 години. Обича да пее, танцува и свири. Занимава се с народни танци при хореографа Елена Баренска от 12 години. Учи народно пеене при Павел Куцев и Мария Стоименова. Също така свири на пиано при Драгомир Варимезов. Учи солфеж при Ирина Димитрова. Продуцира фолклор, естрада и поп-фолк музика.
¿Lo quieres ver o no? No. Ya, pero te esperas. Hasta que no aparezca mi parte, no. Самуил Георгиев е от Варна. Учи китара в арт студио Белия Делфин с преподавател Ирина Димитрова. Свири на китара от 5 годишен, като сам избра този инструмент. Участвал е в 2 фестивала на сайта и 2 рецитаторски конкурса, организирани от детската градина. Аз съм Самуил Георгиев. На 6 години съм уча китара от 5 години. Член в арт студио Белия Делфин от госпожа Ирина Димитрова. Участвал съм в 2 рецитаторски конкурса от моята детска градина, както и от урока по китара. Сега ще ви изпълня 2 детски песни, които се надявам много да харесате. С любов! No sé. Камелия Василева е на 15 години от град Варна. На 6 години започва да учи поп и джаз пеене в арт студио Белия Делфин при госпожа Ирина Димитрова, а от 2 години е възпитаничка на Национално училище по изкуствата Добре Христов Варна с вокален педагог Кремена Матева, със специалност поп и джаз пеене. Тя е лауреат на много национални и международни конкурси. Здравейте, казвам се Камелия Василева, на 15 години от град Варна.
Уча в Национално училище по изкуствата Добри Христо Варна с вокален педагог Кремена Матева. Занимавам се с пеене от 6 годишна и почти веднага след това започваме да се явявам курси, като съм взимала много награди от национални и международни такива. Отскоро свиря на пиано и се надявам изпълнението ми да ви хареса. Ще чуете How High the Moon в изпълнение на Камелия Василева. Лично ми песа си. Катрин Иванова е на 6 години от град Елин Пелин. През септември 2022 година започва да учи пиано в Народно читалище Елин Пелин. Участвала е в национален конкурс Път към славата и е получила грамота за най-малък участник. Във втори международен конкурс Неравноделно завоюва второ място, а в трети национален конкурс Орион трето място. Гергана Иванова е от Плевен. Учи пиано при клавирен педагог Магдалена Начева. През 2023 година има 7 участия в конкурси и фестивали онлайн. 3 първи места, 2 втори и 2 трети. Казвам се Гергана Росенова Иванова и ще изпълня танц от редики.
Дезире Мирославова. Народно българско училище Райна княгиня, град Бургос, Испания. Учи пеене при Гергана Колева. Златомир Зафиров е от Ямбол. Учи пиано в ОДК с клавирен педагог Виолета Величкова. Обича музиката и свири в школата по пиано за първа година. Много му харесва. Има по-малка сестра и тя също е започнала да се учи да свири на пиано. Има домашен любимец куче. С него много си играят и се забавляват. За пръв път участва в онлайн фестивал. Интересно му е, когато прави видео и снимки. Чувства се като звезда. Марко Коцевски свири на пиано вече 2 години в школата при госпожа Виолета Величкова. Музиката е любимото му занимание. Има електронно пиано и синтезатор. Участвал е в няколко концерта на школата. Свири с голямо желание. Обича също и да плува. За пръв път ще участва в онлайн фестивал. La mayoría tocan. Ya me he dado cuenta. Виктория Асенова от Ловеч е на 9 години. Учи в Свети седмочисленици. Много обича да пее, ходи често на конкурси. Нейната мечта е да стане певица. Вечно надам, сърцето води ме.
Нека така. Нека бъде така с любов. Не поглеждай назад, а открий своя свят. За вълшебен, красив и нов. Да върви за ръка, нека бъде така с любов. Цял живот. Не поглеждай назад, а открий своя свят. За вълшебен, красив и нов. Да вървим за ръка, нека бъде така с любов. Не поглеждай назад, а открий своя свят. За вълшебен, красив и нов. Да вървим за ръка, нека бъде така с любов. Цял живот. Група по актьорско майсторство Talent Factory е създадена за деца на възраст от 4 до 15 години, които се обучават на актьорско майсторство, танци и пеене. Децата имат участие в фестивали и конкурси и са получили много награди. Първо място, лична награда за драматургия и други. Ръководител на групата е Стефан Илиев и децата изпълняват негови авторски пиеси, разработени в няколко направления – фолклорни, приказни и други. Здравейте! Добре дошли в страната на приказките. Днес ще ви разкажа следната история. Слушайте. Имало на земята 4 сестри. Те се казвали Пролет, Лято, Есен и Зима. Всяка от тях притежавала необикновена сила. 4-те сестри вечно се карали за това, коя от тях е най-могъща. Само тя да може да властва над света. Техните караници нямали спиране. Аз съм най-могъща. Мен никой не може да ме победи. Само да поискам, ще превърна всичко в лед. Снежни бури ще бушуват и ще засипят цялата земя. Грешиш, аз пък мога всичко да разтопя. Ще потъкат буйни ръки и ще наводня цялата земя. Аз съм по-могъщ от теб. Хайде, стига сте се правили на велики. И двете не мога да унищожа. Ще изпратя огън, ще запаля козари, двете ви ще измъря. Не се хвалете толкова, и аз имам какво да кажа. Аз имам силата да изсуша цялата земя, а всички листа и треви ще изсъхнат. Ще превърна всичко в пепел. 4-те сестри не спирали да се карат. Нито едната не отстъпвала на другата. Аз съм най-велика. Не, аз съм най-великата. Аз съм по-велика от вас. Грешите, аз съм най-велика. Какво става тук? Каква е тази врява? И под кой си? И какво те интересува? Аз съм времето и съм тук, за да спра тези разправи. Уморно ви да ви слушам как се карате по цял ден. За да сложа край на този вечер спок ще разделя годината на 4 сезона. Така всяко от вас ще има своето време да целува. И тогава може да завластвате над земята по определено условие. Смятам, че така ще бъде справедливо. Съгласни ли сте? Да, смятаме, че така ще бъде справедливо. И така, времето разделило годината на 4 сезона, като дало на всяка сестра по един от тях. Условието било сезоните да не могат да се смесват, а само да се сменят един след друг. И така се получава вечният кръговрат на земята. По този начин 4-те сестри Пролет, Лято, Есен и Зима никога повече нямало да се срещат и да се карат помежду си. И така Зима ще покрива цялата земя с пухкав сняг. Ще прави пледени пардалки за децата. Ще застава спокойствие, уют и красива тишина. Ти, Пролет, ще се пуща с земята. Ще й даваш нов живот. Ти
Ти ще бъдеш началото на кръговата, където всичко отново ще се ражда и разцъпява. Тебе лято ще даря с ярко слънце. Сини море и безкрайни слънчеви дни, изпълнени с забавление. Есен ти ще бъдеш кротка, топла и плодородна. И тогава всеки ще бере и ще се наслаждава на плодовете на своя труд. Той изпратило 40 сестри да живеят на различни посоки. Зимата да живее на север, лятото на юг, есента на запад, а пролетта на изток. А сега нека да започнем. Откриваме сезона на пролетта. Хайде, момчета, мощности, ставайте. Време е да се захранят за работа. Домата моята сестра да свърши. Сега ние сме наред. Трябва да събудим земята и да я покопсим за нов живот. Да, както се вижда, доста работа ни чака. Ето вече и слънцето ни идва на помощ. Снегът започва да се топи, а от планината слизат бързите реки. Фея радост, донеси бързо вълшебните лейки, с които да разтопим снега. Колко е красиво всичко наоколо. Снегът се топи, а от него се показват бистрите поточета и зелената трева. И колко много красиви цветя. Кичета, мизухари, иглика и кукуряк. Виж и дърветата колко са красиви. Целите са с цветове. И навсякъде оха е толкова хубаво. Щъркелите птиците скоро ще пристигнат. Хайде да почистим гнездата им. Хайде да събудим Мечо. Ей, Мечо, стига си спал. Време е вече да ставаш, зимата си отиде. Хайде да събудим Зайо. Хей, Зайо, излизай навън. Пролетта е дошла. Време е вече да почистим гнездата на птичките, защото скоро ще пристигнат. Ето това там не са ли първите лястовички? Виж, ето го изтъркила! Колко е красиво и уха е прекрасно! Страхотно е! Ах, колко много обичам пролетта! Красив е сезона на пролетта. Това е периодът, в който много всичко се ражда и започва новия живот. Земята се събужда от зимния сън. Може би, ако се вгледате внимателно, ще забележите колко много си приличат сезоните с човешкия живот. Пролетта символизира радостта от раждането и безгрижното детство. Лятото – това е младостта. Есента е зрелата възраст, а зимата – тихата бяла старост. Всички сезони в природата и в човешкия живот са много красиви. Наслаждавайте им се, защото всеки от нас има своето време и то е безценно. Няма по-могъщо нещо от времето. Никой не може да спре, нито да го върне назад. Времето винаги върви напред и само в една посока. То е много скъпо. Аз се спъби капучино. Това е радост на всеки Nescafé dirás. Sí. най-доброто за вас. Време е вече да сменим сезона.
Бойко Марков е от Елин Пелин. От половин година свири на пиано в школата на госпожа Бинка Георгиева към Народно читалище Елин Пелин, град Елин Пелин. Освен това, от година и половина пее в детска вокална група Камбанки, отново към Народно читалище Елин Пелин, град Елин Пелин. Това е първото му фестивално представяне. Обича музиката и танците. Мине Исмаил. Мине е артистично дете, което от много малка проявява интерес към музиката и по-конкретно към пеенето. Нейният талант е забелязан от преподавателите и в детската градина, след което тя започва усилено да се занимава с музика и по-конкретно български фолклор. Именно фолклорната школа на Ваня Вълкова, Фолклорно бъдеще, и вокалния и педагог Алиса Ахмедова и помагат успешно да преследва тази своя мечта да пее и да поддържа любовта към музиката и красивата народна песен. Аз съм Инес Маил. На 4,5 съм. След пея Ларен се седюе. Ларен се село, ларен се село, ваде на зелено ли, ваде. Не е било лаленце, не е било лаленце, не е било детенце, не е било детенце. Майка много будеше, майка много будеше и моми воду маше, и моми воду маше. Вокална група Щастливци. В началото групата е създадена като група за занимания по интереси. Участват деца от 1 до 4 клас. За пръв път участват в извънучилищен онлайн конкурс. Децата вземат участие в училищни изяви, концерти и други събития.
Радосвета Пенчева обича да пее. Започва във вокална група Витошки камбанки към читалище Братя Милодинови в град София. Приеха я да учи и вече е в 4-ти клас специалност народно пеене в Национално музикално училище Любомир Пипков. С помощта на нейната ръководителка доктор Галя Грозданова-Радева разучава прекрасни народни песни от различни краища на България, развива гласовите си умения и с радост се изявява на концерти. Тази учебна година, заедно с други ученици от класа по народно пеене, се изяви в концерт на Гвардейския духов оркестър по случай 3 март 2024 година. Участвала е в национални фестивали и е заемала първи места. Първо място във втора възрастова група раздел народно пеене в 15-ти национален фолклорен конкурс на певи от Северозапада, град Монтана, 2023 година. Първо място във втора възрастова група национален фолклорен конкурс Модерни звуци от миналото, град София, 2023 година, раздел народно пеене. Yo quiero también eso. Porque con las empanadillas yo no las comí. Vale. Bueno, estás participando en un concierto online. Me da verdad. Любов Тодорова свири на пиано от 6 годишна възраст. Участвала е в няколко клавирни конкурса от тогава. Бъдещето на България 2018 град Бургас, сребърен медал за индивидуално изпълнение и златен медал за изпълнение в дует.
Радост на брега 2018 град Созопол, сребърен медал. Вива Пиано 2019 година, град София, сребърен медал. Сребърен медал за изпълнение на Чайковски в международен онлайн конкурс Great Composers Competition. Бъдещето на България 2019 град Бургас, златен медал за индивидуално изпълнение и гран-при на журито. Любов също обича да пее. Печелила е 2 награди с изпълнение на българска народна музика. Desi, hay más galletitas, mami. Quiero más. ¿Me traes? Y unos tubos, por favor. ¿Eso también? Eso, pero hay 2 paquetes más. Ah, no, también no. ¿Me traes 2 tubos? Desi, mami, ven. Este vaso no tiene azúcar, mami. Pues no sé qué dónde está el azúcar porque está amargo. Esto es una cucharita. O 2 más. Cucharas. Esto es de... A ver, déjame ver mi café, eso no te pregunto. No es raro, mami.